You're listening to Radio Mayapur with the best devotional, meditation, kirtan music, and inspirational podcast. This is Radio Mayapur. Здравейте! Харибол! Поздрави на всички от Майапур Дам. От нашето ново частно студио в Индия. Да, всъщност не е наше, на един прекрасен приятел отдаден. Това е студиото на Радио Майапур и един от основните приятели, които поддържат този проект, Нитянанда Рам Прабу. Той много милостиво ни покани да говорим на български язик в Радио Майапур. Той каза, защо не дойдете и не направите нещо специално за българските правилно отдадени? На вашия си език. Да, нещо, което да ги вдъхнови. И така, ето тук сме. Виждате, всичко е професионално. Светлини, камери. Даже и ние изглеждаме почти професионално. Са малко опасно на следващия подкаст. На нашия си подкаст, като не видите там в нашия си сетъп, ще бъде малко... Не толкова професионално. И така. Ами, искахме да започнем с така, прекрасните спомени от последните 2-3 седмици. Дойдохме тук в Майапур с няколко български приятели отдадени. Имахме възможност да обикаляме напред-назад, различни святи места. Като дойдохме беше месец Картик, цялата пъстрота на Майапур, всяка вечер предлагаш ги лампи на всички божества. Цялото това нещо беше невероятен опит за нас. И измежду всички тези духовни дейности имаше много неформално общуване. Лутайки се напред-назаде, много смешки, много забавления. И неведнъж всъщност приятели отдадени, които ни наблюдаваха, или някои приятели от България, които не бяха с нас, и те отново и отново споделяха. Хора, вие имате нещо много интересно. Някакси много лесно общувате едни с други, всички сте приятелски настроени, си помагате, нали, каните се едни други на прасада, на разходка. И на хората отново и отново им правеше впечатление това нещо, нали? Аз малко се чувствам... Не съм сигурен дали трябва много да говорим за тези неща. Това е много хубаво. И аз си спомням още преди много години в Джаганат Пури, когато Данордар Магарач видя българската групичка и каза също нещо. Той отбеляза нещо. От друга страна пък, нали, се казва, че човек не трябва много да парадира с такива неща, да ги показва, защото не се знае, може някой да завиди и да ги развали. Затова малко съм наскален, че трябва да възхвалявам преmoданите. Да. И Садо Санга. Така че... Да, може би тук отбелязваме този момент, че някакси българските преmodaени имат една така специална способност да имат доста приятелски и неформални отношения помежду си, което им помага да се сплотяват. И ти това виждал ли си го някъде другаде? Да. Като си пътувал напред-назад. Къде? Примерно, като съм бил някой път в общуване на балканските преmodaени. Аз специално с балканските бакси съм го виждал. Да. Сърби, хървати, македонци. Да, там също има това нещо. Като ли източните народи повече го имат. Даже тук в Майапур, спомняш ли си, някой път сме си говорили, виждаме двама брамачари и те върват заедно един с друг, се фанали за ръка. Просто това... шегуват и се майтапат. Това само в Майапур, в Индия. На Запад това не може да се случи. Да. Но показва някакси и източните народи имат така малко по-близки, по-неформални отношения. Като сме в Ню Йорк, не е точно така. Пак бактите имат хубави отношения, приятелски, особено между брамачарите. Някой път наистина. Там няма време за такива работи. Да. Те искат да имат близки отношения, просто времето... Един приятел ми каза наскоро, американците са много приятелски настроени хора, само че нямат приятели. И българите сме не много приятелски настроени понякога, обаче имаме приятели.
Да, и всъщност винаги държиме на хората около нас по един или друг начин. А това не е хубавото за Кришна съзнание в България. Да. Не сме толкова организирани, толкова ефикасни, нямаме някакви големи супер успехи в проповядването, въпреки че книгите се разпространяват, имаме Харинами, имаме Ратаятра и така нататък. Айде да видим какво се случва в България, да направим един обзор. Нали? Като изключиме, че последните години толкова много пренодани от България, те идват редовно до Индия, до Вриндаван, до Майяпур. Има пренодани, които редовно водят групички пренодадени. Примерно Махендра Прабху, знаем, че поне веднъж годината води бакти в Индия. Таруна Кришна Прабху също събира хора, и то не само пренодадени, а дори и други хора. Йоги от неговия контингент и ги води редовно в Индия. И също ние, като идваме обикновено последните години, сега някой се закача също. Това е, нали, един... аз го виждам като голям принос, който се случва напоследък, за това, че толкова бакти могат да дойдат и да се докоснат преди нямаше такова нещо. До културата. Преди нямаше такива работи. Преди почти никой не пътуваше в Индия. Някакси началото на... То дори и ние в началото 2000... до Индия. Каква Индия? То тогава на времето ти не можеш да мръднеш никъде. Да. Стоиш си само в мазето на Кюри и това е. Отиваш на Санкиртън някъде за една седмица или лятото на морето и това е. Но да, от известно време насам святите места станаха много често посещавани за българските бакти. И това се отразява се на много позитивен начин. Това, което аз наблюдавам, е, че хората развиват вяра в святото име, имат повече на английски как се казва това? Имаш frame of reference. Кръгозора се разширява. Виждаш как нещата се случват на други места, виждаш по-широко мащабни проекти, и в Индия са най-големите проекти. Много неща, Най-много пренодани в Индия. Да. Много неща, които няма как да ги видиш в малката страна, нали, с един-два храма, които всъщност са едва ли не къщи, нали, които са така малко преправени, за да изпълняват функцията на храм. Да. И да, виждаш различни начини как преноданите се опитват да разпространят Кришна съзнание, открадваш много идеи, как обожават божествата, как организират фестивали и толкова много неща. Това е много важно, защото ти дава възможност да видиш, че нещата не се случват само по твоя начин. Като стоиш на едно място и си казваш, така се случват нещата. Нали, това е една от дефинициите на Каништа Викари. Той си мисли, че неговата преданост е той е най-напредналия. И нещата, за да са Кришна съзнати, стават така. Така се случва. Има един начин. Един начин. И като дойдеш в Майяпур или в Вриндаван и виждаш, че просто както все едно 4-главия Брама, който той види другите Брама, които са с 100 глави, с 200 глави и нещо такова. И той разбира, може би има и друг начин да се менеджира Вселената, не е само моя начин. Да. Да, и това може да го видим всъщност в България, нали, навсякъде всички страни, но специално сега говорим за България, как имаме различни пренодайни и те са много талантливи в различни сфери и всеки един се опитва да допринесе с това, с което той е добър за, крайна сметка, за общата мисия, за Прабхупад. Примерно, преди малко ти спомена, нали, някой бакти, техния принос е повече интелектуален. Тия, които за нищо не стават, и те интелектуален принос. Не. Дава семинари, дава лекции, шегувам се. Точно. Но да, някой бакти, да. Става въпрос за... Аз специално исках да спомена, че аз съм от една Viber група, където се дискутира работата върху книгите на Шрила Прабхупад, които бъдеще трябва да излезнат. Не знам, може би поне със сигурност веднъж, даже и 2 пъти в седмицата. Там има нещо като, нали, кратка информационна емисия, какво се е случило до тук.
И непрекъснато ти виждаш, вау, работи се върху тази книга, чета на Чаритамрита, Шримад Нещата се Бхагаватам, случват. тази глава е коригирана, тази глава е в прогрес, тази глава е преведена и ти виждаш, изглежда, че доста голямо количество хора всъщност са ангажирани в момента в това служене и, нали, респект и уважение на преводаните, които го организират цялото това нещо, защото ти само да го организираш си е доста работа и доста мисъл. И виждаме, че това почва да произвежда резултати, защото на лице пета песен на Шримад Бхагаватам излезе след 30 години чакане да започне пак да се печата Шримад Бхагаватам, така че труда на всички тия правилно дадени наистина дава плод. Да. Появява се някакъв резултат и със сигурност бъдеще още повече ще се появи. И също както ти спомена за лекциите, за семинари, да, различни преводайни с опит се опитват да поддържат ентусиазма и вярата на преводайните. Всеки помага с колкото може и с каквото може. Въпросът е, че нещо се случва. Може и много повече, нали? Може да си имаме наше училище в България и там непрекъснато да се бълват семинари и обучителни програми. За сега по-скоро имаме, нали, спорадични изяви. Тук семинар, там лекция, тук подкаст, обаче нещо се случва. Има някаква интелектуална храна за бактите в България. Също нещо... Това е на книжния фронт. Това е на книжния фронт. Книжния фронт, на интелектуалния фронт. Да. Освен това имаме Бхакти Шастри вече. Колко? 2 пъти. Имахме официален Бхакти Шастри семинар, който хората завършиха, получиха дипломи. Да, може би около 15 дипломираха човека. се, научиха стихове. Сега трябва да ги караме. И то на български език. Цитира, да не ги забравят. Да. А освен на български, мисля, че има на английски. Да, има някакви... Бхакти от Вита Рама. Мисля, че правиха и може и още да правят. Да, някакви пренодадени, да. Те участват в английски курсове. И добре, ти спомена Вита Рама. Това са други бакти, които те имат също невероятен принос към това, което се случва в момента в България. Вита Рама там са много пренодадени, не може да ги изборим всичките, но всички, как се казва, Сама Вета Гаура Бхакта Вринда, начало с Судама Прабу, Лока Гуру Прабу, Махендра Прабу, Друва Прабу, мисля, че Санкаршан Прабу още им помага, всички тези... Те са голям екип, те са 20 души, мисля. Да, може и повече от 20 да са. И те помагат, те всъщност дават възможност на много повече хора, които иначе може би биха се докоснали, а може би не до Кришна съзнание, да се докоснат и най-вероятно не. Стабилен начин. Да, защото това, което ние правим, им предвид храма в София, ние разпространяваме книги, правим харинами и така нататък, обаче има програми в храма, обаче кръга хора, които може да докосне по този начин, не е много голям и Вита Рама достига до хора, които ние не може да достигнем на практика. Нямаме достъп до тези хора. По различни причини. Някои нямаме такава база, нямаме и такъв, може би, начин на проповядане, на мислене. И те вършат много, много добра работа. Това напомня ми до някаква степен на това, което имаме в Нью-Йорк. Или ние живеем в Нью-Йорк от известно време. Да. И в Бруклин, Рада Говинда храма, то е типично Харе Кришна място, където си има сутрешна програма, както трябва от до с Мангаларти в 4:30 и така нататък. Типичен исконски храм. Да. Е голям Sunday Feast, неделна програма. Обаче има и Бхакти център в Манхатън, който проповяда по малко по-различен начин. По-индиректно, по-завуалирано, обаче ние имаме много добри отношения с тях. Понякога се получава така, че бхактите, които имат по-директен стил и по-индиректен стил, те малко нямат много добра комуникация. Но ние имаме много добра с
Бахти Център и с Бруклин. И нещо такова се получава и с Храма и с Витарама. Кооперираме се, правим неща заедно. Сега, като се върнем в България, надявам се да може да отидем да направим киртан там. Да, всъщност едно голямо предимство е, че Витарама място в София има невероятна локация. Нали, има такава... То даже не е шега, нали? Като се говори за бизнес, има 3 най-важни неща, които човек трябва да спази, за да му е успешен бизнеса. Първото нещо е... Местоположение. Второто много важно нещо е... Локация. Да. И третото много важно нещо е... Не знам какъв синоним да измисля. Място. Мястото. Да. Така че, когато имаш много добро място, като това, което имате, нали, да си на практика на 20 метра от НДК, е много лесно хората да дойдат. Самото място, по начина, по който изглежда, е много лесно да привлечеш много така хай-клас хора. Хора, които може би не бих се привлекли от Хари Кришна движението, като излезе на улицата и танцува по начин, да, и крещи. И разпространяваме книги. Да. И да, цялото нещо по начина, по който, нали, измислено с това да се грижи за здравето на хората, да им дадеш една алтернатива за по-здравословен и целесъобразен начин на живот, и едновременно с това да им дадеш прасада, да им дадеш йога, да им дадеш киртан, цяло това нещо. В смисъл, моето уважение към всички тия бакти, които вече го правят това нещо. Много години са това. Колко? Поне според мен 12 години го правят. Много време. И те също произведоха, как го кажем, ентусиазираха много хора, които след това станаха пренаудени. По този индиректен уж начин. В началото е индиректен. След това някъде по пъти изведнъж става доста директен. Са много успешни проповедници. Може би те правят най-много бакти в България. Да, последните години. Последно време. Със сигурност. Спомням си как изключително сериозни хора, нали, които си идвали там на киртаните в Витарама. Особено още като бяхме на Емона. И изведнъж, нали, от привидно много сериозни хора, изведнъж изпада в пълен екстаз, започват да ръкомаха, да танцуват и напълно забравят как изглеждат в очите на другите. Така действа киртан. Да. Което е истински. Ставаш луд от екстаз, от милостта на Бог четания. Да. Големи сме късметли, че имаме такива бакти и такова място в България. Те са много важна част от българската ятра. Друго много важно място е Ахелой, фермата Мадуван. Да. Те също са от много години. Кога ги срещна ти на Санкиртан? 2004? Кога беше? Да, мисля, че Нита и Чандър първо го срещнахме, може би, 2004-2005 година някъде. Сега сме 2025-та. И той си купи Багават Гита, после също брат му Гора Чандър почна да се интересува от Кришна съзнание и двамата станаха много, много сериозни и много отдадени, пренаудадени. Те по принцип като хора са много сериозни и много трудолюбиви хора. И това няма как да го опишеш с думи. Просто трябва да отидеш и да видиш какво са направили за тия 20 години. Защото ние отидохме там, имаше една малка каштурка, като колипка и тези оранжери там. Оранжерите беха там вече. Дори, да, една част само. Малка от оранжерията. Оранжерията им много се разшири и изведнъж огромна сграда се появи. Аз помням тази дупка, като беха изкопали там. Да, за сградата. За сградата. Едно лето отидохме там и... Това се вижда, че е нещо доста сериозно, доста мащабно. Да, вече имаш голяма сграда. Сега имат и... Цялото място вече изглежда доста по-различно. Да, постройката завършена, земята експандира, кравите, нали? В началото те се чудеха, изведнъж се появи една кравичка, 2 кравички и постепенно почнаха да се разширяват и в момента мисля, че имат крави. Между 30 и 40 крави. Да, и освен това имат един друг проект, който е до фермата, също това е част от фермата, но малко по-отстрани.
където вече има 3 или 4 къщички и вече се строи голям храм. Храм, Нали така? да, храмо помещение. Основите вече. И не само това, чуваме, че различни бакти от България всъщност постепенно се ентусиазират и си купуват също земя. Малко земя и... Което е точно това, което Шил Пропада искал. Шил Пропада искал да живеем в градовете, когато трябва да правим нещо там, нещо полезно, да проповядваме, да споделяме Кришна съзнание. А иначе, идеята му е била да си живеем отделно и да живеем в ферми, някъде, където имаме наша земя, която си обработваме, имаме крави. Така. Това звучи хубаво, идеалично, нали? Но като отиде човек на фермата и тогава разбира, че всичко е много тежък труд, който обаче е блажен, защото е свързан с Кришна. Да. Също си мисля, покрай това, че те от толкова години са сериозни и устойчиви и стоят на това място и го развиват, колко много преданодайни се появиха от цялото това околе. Първо, нали, самите Лока Гуру и Судама, които започнаха този проект Витарама, те се появиха там, покрай тях. Появиха се бакти в Бургас, нали, център се отвори в Бургас, почнаха там да се случват редовно програми, рата ятри, да. Бакти почнаха да се появяват от Несебър, от Поморие, от Свети Влас. Плъзнаха всякъде. Цялото околие изведнъж. Почнаха да щъкат бакти. Даже един наш скъп приятел, преданодайен, който там е живял наблизо, ни е казал, че напряко е прекосял през полето да ходи на сутрешни програми там. До фермата, до бактите. Така че да, виждаме, където бактите се запънат и систематично полагат усилия, Кришна дава голям резултат. Имаме там прекрасни мурти, редовно божание. Някои от бактите от София дори в един момент решиха, че стига толкова, нали, стоя градски живот. Здравословен градски живот. Няма здравословен живот. Дайте да наистина да отидем малко да инвестираме време сред природата, малко сатва гуна и просто се преместиха. Просто решиха, окей, стига толкова, отиваме да живеем. Някои се преместиха напълно, някои частично. Да. Някои си имат само парчета земя, развият постепенно, обаче фактите са факти, нещата се развиват. Да не говориме колко тона зеленчуци, нали, тия бакти са разпространили, предложени на Кришна и разпространили на зарибили са българи, чужденци с прасада. Слънчев бряг и други курорти, които се отдават на греховни дейности през лятото, особено. Обаче приемат и прасада, неосъзнато. Едновременно с това. Да, и също колко много килограми зеленчуци са раздали на преданодайните наоколо. Да. Ние сме колко пъти идват с пълно ремарке и го разтоварват, нали, в храма в София. Ние като сме на Санкиртан там, лятото. Всеки път, като отидем там и те винаги ни дават по един-два, колкото нямаме място. Колкото може да носим. Няма място в багажника в колата. Чували, краставици, домати, тикви, мляко. Щедри хора. Да. Така че да, това е също много силен и невероятен проект. Друго много хубаво нещо, което се случва в България, е бактите в югозападната офанзива. Македонския край. Войводите. Да, които не са толкова много като брой, обаче са много здрави, такива жилови момчета и момичета. И не се предават. И Митър Семя Прабу, Нити Сида Прабу, Матаджи, Пиари, те и други. Това са само основните бакти, има и други там. Бактамарин, Бактамарин, който има хотел точно на границата, който винаги ни дава възможност да отседем там, да го използваме като база, за да разпространяваме книги. Те също имат сериозни планове за разпространяването на Кришна съзнание и в момента реновирате на училище там. В едно село. Да, това може би ще е втората така голяма комуна в България. Нека да видим какво Кришна има на ум, но дано да се получат нещата и място е наистина много хубаво. Това е всъщност някой от преданодайните са ходили там. Това е свято място и сега е станало още по-свято. Да. Това е място, където е живяла преподобна Стойна и където има много красива църква,
храм. И да, наистина е свято място и ако бактите са решителни да живеят така, сред природата, малко този по-естествен начин на живот, може да се получи прекрасна комуна и особено с бактите, които са наблизо в града. В Петрич, Нитя Сида, Пияри Мухани, може да стане нещо субстанциално. Бакта Марин, който може да помага също. Той е много ресурсвал човек, може да помага по най-различен начин. Веднъж му бяхме на гости в хотела и стана въпрос нещо за земеделие и той каза ми: искате ли картофи? И ние казахме: добре, дай, ще ги закараме в храм. И той каза: елате с мене. И не заведе отзад на полето и каза: това са картофите, там са инструментите, изкопайте си колкото искате и ги взимайте за София. Натурално. Да. Истински картофи. И ние викаме: ти колко картофи си да си тук? Той викаме: и тук това парче е май 40-50 декара с картофи. Ма трябва да видя дали ще е изгодно да ги вада. Така че вика: взимайте колкото можете за вас. И така, има продуктивни бакти там и може също да стане много нещо доста голямо. Имат също старши преводани, които винаги могат да ги напъстват там. В Благоевград. Да, Патита Павна Прабу, Матачия Бай Мудра. Също трябва да споменем за бактите в Пловдив, които пак не са много, обаче са пак много устойчиви и винаги, когато нещо се случва там, те са готови да скочат, да донесат амуниции под формата на прасада. Също подслоняват преводаните. Ние специално... Винаги, когато има нужда. Да. Толкова години ходим там да разпространяваме книги и винаги отсядаме там. Джанаки Рани Матаджи, Дашарата Прабу, Санкаршан Прабу, сега Вишну Джан Прабу. Матаджи Читамани. Да. Вишну Джан Прабу сега е там също. Той така помага. Да, чухме, че сега скоро трябва да има програма с Тривикрама Махарадж там. Пловдив и също наблизо Калата, Матаджи Самитра. Те също гордо се борят в тая военна зона. Да. Тракийската ли се казва? Тракия. Той Калата редовно участва в предизборните студия и се появява с доти, с тилак, с чадър и проповядва. Кришна се знае. По този начин в някаква степен може да кажем, че сбъдва пророчеството на Бхактивинод Такор. Нали? Да, само че не е станал още върховен съдия. Не е върховен съдия, ама политик. Трябва да завърши право първо. Наистина... Бхактивинод Такор е казал: ще дойде време, когато върховните съдии ще носят тилак. Да. И сега наблюдаваме вече политиците. Това върховният съдия, той носи тилак. Така ли иначе? Най-върховният съдия. Ямарач. Той не само носи тилак, той е един от 12-те апостола на Кришна. Най-висши. И не само те, има и други преводани. Старото поколение, като Кали Прия Прабу и други. Много други, да. И сега даже малко още по-на юго-исток имаме също сериозно включване. Там Бхакти Нива има йога място и винаги е готова да покани преводаните да направят киртан, да разпространяват прасадам, да дават лекция на хората, които са готови да чуят нещо. И също Пундарика Прабу. Пундарика Видениди Прабу, заедно с Джанаки Матаджи и няколко сериозни войника по тяхна опека. Виталко, Химанта Лила и също годеника на Химанта Лила. Те са там сега и със сигурност биха се включили, ако има някакви програми. Така че да, някакси почваме да виждаме как на все повече и все повече места Ишвара Кришна Прабу. се случва нещо. Ишвара Кришна Прабу, да. Той май ще се мести в София сега. И да, ама винаги ще си остане част от също от Димитровградската ятра. Слабост към варненските бакти, защото така или иначе сме прекарали много време там.
И всяка година, като разпространяваме книги на морето и прекарваме време там. Варненската ятра наистина процъфтя през последните години, главно заради усилията на матежи Раса Вихарини и Пакта Славик. И покрай тях се появиха много пренадаени и станаха сериозни, някои от тях получиха посвещение. Да не говорим за семейството на матежи Раса Вихарини, децата също. И е голямо удоволствие да гледаш как... Не само то, не става с гледане. Трябва човек да работи, но да наблюдаваш как тези пренадаени се развиват в кришна съзнание. И усилията на толкова много пренадаени, като започнат с Хотра Маграч и отпреди това, Демрита Маграч, или моят духовен учител. Той там е направил програма. Той е започнал, да, на тази Варна. легендарна програма във Варна, мисля, че с женмаща ми, на която е присъствал Рада Валаба Прабу, който след 2 години изведнъж е запалил искрата на Кришна съзнание в цяла България и започнал от Варна. И така, Варна е много важно място. И през годините, когато нямаше редовно проповядване там, винаги е било така в ума, че там трябва да се случват някакви неща. Не може само партизанска война цял живот да ходим там и да разпространяваме книги за 1-2 месеца и след това да изчезнем. Трябва да има санга, Вайшнава санга, като да стои там. Да, и всъщност в началото въобще не беше лесно отново да започнат да се случват програми и даже беше спорадично. 1-2 месеца има програми, после бактите изчезват на някъде, после няма. Обаче, да, постепенно започна да се заформа ядро, появиха се пренадаени, както ти казва, до голяма степен по милостта на Матаджи Раса Вихарини, тя направи този клуб Благост и там започнаха да се появяват хора с интерес, някои сериозни жени, Матаджи Лила Прия, Юми, Меги, и те всъщност много помогнаха нещата да започнат да се случват и след това почнаха да се появят и по-млади хора и сега по някой път, като правим програми, там има по 25-30-35 човека на програмите. Лято дори 40 човека. Така че удивително как пак, когато пренаданите полагат някъде усилия и нещата започват да се получават. В Сливен нашия добър приятел Бража Кришна Прабу, той от години проповядва там и вече има много... Сам на практика обаче не се предава. Той направи колко ратиатри направи в Сливен? Имам чувство, че поне 10 ратиатри направи. Да, може и поне 7, 8, 9 ратиатри. И без да се оплаква от това, че сами няма много помощ и подкрепа. Сливен е малко отдалечен и от морето, и от София. Той бавно и полека реставрира тази къща, която купи и което е културно наследство. Основа си неговия си йога. Гауранга йога институт и си развива своите проповеднически дейности там. И достига много хора. Достига много хора. Бража Кришна Прабу, Киджай. И естествено не може да не споменем за София, за нашето място, където ние формално започнахме изобщо да се занимаваме с Кришна съзнание и където прекарваме, не знам дали най-много време, като сме в България, ама някакво време, сериозно количество време. Ако питаме бактите, които са там през цялото време, няма да кажа точно това. Веднъж си говорихме с Парам Джоти Прабу и аз нещо го убеждавах го за нещо и му казах, ние тук нали ще стоиме, ще помагаме. И той каза ми, моите изчисления за последните няколко години показват, че вие прекарате максимум 2 месеца в годината в София и не повече от това. Да. Така че да, ние нали, някакси така се развиха нещата, че малко се разкъсахме и прекарваме време на различни места. И въпреки това обаче може да видим, че има пак едно сериозно ядро от пренадаени, които се кооперират и продължават сериозно да поддържат
Нали, да не казваме глобално, нали, цялото проповядане в София, но специално, нали, това, което се случва на това място, храма в Малинова долина. Виждаме как нещата продължават, как има устойчивост, как се появяват нови хора, редовно идват гости. Примерно, последната година ние никога не сме имали толкова много гости в България. Това беше някаква рекордна милост от Кришна, нали? Кои пренодани минаха за една година през България? Ние с тебе ги преброяхме. Това само за лятото, всъщност. Да. Ама още от преди това. Деваки Матаджи беше там, Анарда Тирта Махарадж, Бхакти Горавани Махарадж, Праладананда Свами, Бхакти Вебал Махарадж, за него да не говорим. Той на практика живее в България последните 1-2 години. Деваните Махарадж, Джайдвейта Махарадж. Да. Навина Нира да Прабу. Бану Свами. И сега още годината не е... Бану Свами. Годината не е изтекла. Тривикрама Махарадж ще дойде. И Праладананда. И Бхакти Прабхава Свами. Бхакти Прабхава Махарадж. Да, това са много... Никога, за една година никога не сме имали толкова много старши пренодани, толкова много гости, толкова много милост. Явно сме получили някаква благословия. Да. И Парам Джоди Прабу е човек, който толкова години поддържа това място, този храм. Не само с усилия, но и с пари. Дълго време той издържаше там проповядването там, стандарта на божествата. Само първите години си спомням. Сега вече за щастие Кришна ни изпрати помощници, които помагат и се включват и е по-лесно. Но помощник е помощник. Всички обичаме да имаме помощници, но винаги помощниците помагат на някой, който е под отговорност. Ако няма кой да обожава божествата, ако няма кой да сготви с божествата, ако няма кой да изчисти храма, ако няма кой да... Всички видове служения. Ако тока спре, някой трябва да го оправи. И той някой трябва да поема отговорност. Той е човек, който носи отговорност и вечна слава на него. Той е най-добрият приятел, защото той ни осигурява възможност да имаме място, където да обожаваме Кришна. И отделно нашата прекрасна конгрегация в София. Да, много бхакти. Не може всичките ги споменеме, но... Читайте, че Ритамрите се казва, че Махапрабху като възхвалява преданните си и все едно, че имал стотици гости. И така. И на мен ми се иска да имам възможност сега да кажа всички бхакти, да им кажа имената. Да, със сигурност трябва да споменем някои пренодайни, които не споменахме сега. Наши старши пренодайни, които всъщност се... Заради тях ние сме тук. Сега, примерно, Аштама Прабу и Матаджи Падма Малини. Аз за себе си мога да кажа, че това са Матаджи Падма Малини ми разпространи първата книга в Кришна съзнание. И ако тя не беше направила това нещо, не знам дали аз днес щях да съм правилно отдаден. Или щях да стоя някъде сигурно в някой магазин да продавам нещо. Не си беше направила труда, ако си беше казала: днеска няма да излизам да разпространявам книги, днеска не ми се ходи. Или ако те беше видяла, както си ядеш твой здравословен сандвич там пред Сум и те беше отминала, защото да кажем, ти не си подходящ кандидат. Да, и те са невероятен пример. Те разпространяват книгите на Шрила Прабхупада от толкова години. 30 години или може би повече. Поне 30. И... според мен е повече. Святи хора. 35. Ако някой иска да види чисти пренодайни, да дойде в България, пълно е с такива. Щам Прабу беше личности. Първият... Щам Прабу ми даде първата огромна чиния с прасадан в Кришна съзнание. Буквално беше огромна и беше голяма. И някакси ме упълномощи да мога да я изям. Защото това беше... Благословите... За задачата идва и благословите. Да, и ако правилно си спомням, той го беше сготвил този прасадан. Той беше готвил. Мадва Прабу също, един от пренодайните, които ни изкарвал на улицата и ние обучавал как да разпространяваме книги и винаги, колкото и да е било трудно, винаги ни е така, държал се леко и казал: какво, това не е край на света, нали?
Шаша Биндо първо също, Джаганат Мишра първо, преводания, които всъщност се погрижиха в началото за нас и ни, да, как се казва, взеха ни по тяхното крило. И се грижиха за нас и ни ентусиазираха, за да може да просъществуваме, да оцелеем в Кришна съзнание. Барда Хари Прабу също един от наистина старшите преводания, които винаги ни е подкрепял и винаги много позитивно се е държал с нас. Аз специално трябва да спомена Матаджи Чандраканти и Радо Винова Прабу, които си бяхме направили труда на времето да идват чак до моя град, Враца, и там да правят програми. И това беше моят контакт с Кришна съзнание в началото. За колко? За 3-4 човека, сигурно. Да. Малко повече, може би, 5-6 души. Идваха чак от София, правиха програма, сготвиха, носиха прасадам и се грижиха за нас. Да, като става въпрос за Матаджи Чандраканти, специално тя е човек, който наистина доста дигна нивото, стандарта на Обожанието на божествата. Обожанието, особено на тяхното прекрасно украсяване за празниците и за съботните програми. Муртите... Сияят. Аз по принцип не разбирам много от такива неща, от обличие, от украса. Но да, то се вижда и не само това, просто аз наблюдавам преводаните как реагират, нали, като преди празник, като отвориме изведнъж завесите на ултара. И нали, като чуеш това, вау, на преводаните. Все едно си в Майпур. В Майпур е така. Майпур е така, да. Отварят ултара Рада Мадава и изведнъж всички преводани. Вау! И така, по милостта на Матаджи Чандраканти и нашите мурти също в България, те предизвикат тази реакция в преводаните. Вече те са съвършено красиви, но те се разхубавяват също. Да. И не само тя, всички преводани, които й помагат. Много цял отбор, нали, от преводани, които правят гирлянди, които влизат в ултара, нали, грижат се за божествата, обличат ги, украсяват ги. Баруни Матаджи, Браджешвари Матаджи. Да, Раса Пурна Матаджи. Кой още? Има доста хора, които отговарят за правенето на гирлянди, за купуването на цветята, за много неща. И също тя е заедно с Рада Винод Прабу, те се погрижиха за тези прекрасни преводания, които имаме до Велико Търново, в едно село, Скалско, Йогешвара Прабу и неговата прекрасна съпруга, където ние вече повече от 20 години и всяка година отсядаме поне веднъж 2 пъти в годината там. И верни ятаци. Да, винаги знаем, че има база, където като им се обадим и кажем, Прабу, може ли да дойдем? И добре сте дошли, заповядайте, в колко часа ще дойдете, кога да сготвиме. Винаги се погрижват за нас, въпреки че напоследък, нали, здравето малко така. Йогешвара Прабу не е толкова добре, но тяхната врата винаги е отворена за всички преводани, които искат да отидат там и да ги посетят. И те не питат колко ще останете, те просто казват, заповядайте, нали, колкото искаш, ден, 2, 3, седмица, няма проблем. Има също друг много хубав преводан, който си отвори обятията за нас в Северна България. Няма казваме северо-западнала. Бакта Емо от Плевен, който също е казал, винаги когато преводаните искат да дойдат да правят програма, да разпространяват книги, дома ми е отворен за тях. И също имаме един прекрасен преводанин, който има база в Враца, там също може да отсядаме. Всъщност семейство преводани. Бащата и майката на Пандава Прабу. Те също са ни казали... Благодаря, че ги споменаваш. Това е много благоприятно за тях. В свята да дам някой преводанин като тебе да ги спомене. Ами да, те сега преди да дойдем в Майапур тук, специално ни накараха от София да отидем до Враца. И каква беше идеята? Каква беше цялата церемония? Просто те искаха да ни покажат, че са направили официално, са завършили ремонта на техния апартамент там и казаха, винаги когато искате, сте добре дошли. Идвайте, отсядайте, правете каквото искате. Книги. Ами в тази връзка да споменем за нашите преводани от Банкия, които да, там също родителите на Туси Прабу, които мен лично ме осиновиха по времето на COVID. Като нямаше възможност много да се ходи на гости,
И техните врати бяха отворени. И така, мамчето, тя готви, знае как да готви за Кришна и предлага. Той си първо я обучил, как се предлага на Кришна. Чичо Сашо, Жорката и банческата ятра също. Матаджи Андал, Ишвара Пури Прабу, Матаджи Рая, Кришна Кшетра Прабу, Бхакта Тео, да. Кришна Кшетра Прабу и неговата съпруга. София, Кришна Запад, нали има Кришна Уест, ние също имаме Кришна Уест. Да, на запад от София. Сега не знам дали Сходра Махарадж, ние наскоро му празнувахме Вяса Пуджа. И наскоро означава преди 2 дена. Да, той е нашия гуру. Той е началията на българската ятра. Но някакси ние го сещаме като част от българската ятра. Също той не е извън нея. И както споменахме за Демарите Махарадж, че от тази програма във Варна е започнало сериозното проповядване в България, но всъщност личността, която от 90-те години, началото на 90-те години, е поела това бреме да разпространява Кришна съзнание в България, е той. Той беше с българските бхакти през всички тези трудности през 90-те години, през които те са преминали. С вода, без вода, с ток, без ток. С кампаниите срещу сектите, с хората, които стрелят по храма, с всички трудности на Брока Лока, през които преноданите са минали. И така, вечна слава на неговото заслужене, на неговото състрадание. Да. Естествено има и други прекрасни преамодайни ученици на Шрила Прабхупад, които също идваха редовно в България. Бхакти Вибхава Махарадж, по-късно Праларнада Махарадж започна също редовно да идва. Бхакти Говарадхани Махарадж последните години той прекарва по колко? Сигурно 4-5 месеца в годината прекарва в България и всички те оставят своя траен отпечатък в съзнанието на преамодайните и ги ентусиазират все повече и все повече. За щастие те физически остаряват. За щастие? За нещастие, извинявам се. Те физически остаряват и вече не могат, нали, да правят толкова, колкото са правили преди. Но пък за наше щастие виждаме, че има други преамодайни, които са квалифицирани и които са много енергични и постепенно поемат все повече и повече служене и отговорност. И това специално, което, нали, с теб сме си говорили много пъти, толкова ни радва е, че сега виждаме цяла нова генерация, която се появява в Кришна съзнание. Млади, ентусиазирани преамодайни с интересни идеи за талант, за разпространение на Кришна съзнание. Те са млади, са вече успешни в това, което правят. Да. Примерно от последните, нали, 5-6-7 години ние имаме сериозно онлайн книго разпространение. Нали, сега е Прабхупада маратон в момента, разпространяват се книги, преамодайните навсякъде са много ентусиазирани да разпространяват книги и ние имаме преамодайни, които просто с ума си разпространяват книгите на Шрила Прабхупад. Те не излизат физически на улицата. Също штракат на клавиатурата. Малко. Не само с ума. Малко, да. Но на практика те са си измислили система и са сложили книгите по книжарници, онлайн книжарници и правят реклама и виждаме, че стотици, дори понякога хиляди книги се разпространяват всеки месец чрез техните усилия. И това е прекрасно да видим как различни преамодайни си използват талантите, нали, както се казва, Кришна е удовлетворен от всяко служене, което човек полага. Всеки трябва да използва силата си там, където има, за да разпространява Кришна съзнание по един или друг начин. И това е Бхакта Тошко, Вишну Рата Прабу. Вишну Рата, други бхакти също. Сарвабхаума Прабу. Да. Вамши Ведана Прабу, който пък той пък супер иновативно почна да си разпространява книги преди представленията. И прасада. И прасада. И като го питат хората какъв е повода и той казва, ми е рожден ден.
На кой е рожден ден? Ами, винаги някаква инкарнация на Кришна има рожден ден. Те са безброй много инкарнации на Кришна. Да. В Бхагаватам пише, че са като вълните в океана и винаги някой от тях има ден на появяване. И има толкова много предано отдадени. Също, което със сигурност всеки ден има поне няколко рождени дни на поне няколко предано отдадени. Да, вам ще ви дам Прабу е, както се казва, злато човек. Той има толкова много енергия и винаги е готов да разрешава проблемите на цялата ятра. Той винаги става как се казва, съпричастен на проблемите на преноданите. Независимо кой пренодан е. В момента, в който му се обади, той казва, добре, какво може да направим сега? Дай тук да отидем, да говорим с той, аз ще се обадя на един приятел. Дори ако на някой му сложат скоба в центъра на София, той се опитва да помогне. Ти поне спомена, че Матаджи Чандраканти е дигнала нивото на дейти, на обожанието на божествата. Друга Матаджи, която трябва да споменам, която на времето много дигна нивото на нашата Рата Ятра е Матаджи Сачи Сундари. Да. Нашата Рата Ятра дълги години беше прекрасна, супер трансцендентално преживяване и така нататък, обаче ние бяхме материално погледнато на едно ниво. Идваха преноданите и някакви бакти, да кажем, в Македония. 150 бакти. Когато тя се зае с организацията, изведнъж тя направи такива реклами и така организирани сега, че почнаха да идват много повече хора. И това се усети веднага. И започнаха да се появяват посланника на Индия и така нататък. По-важни... Ами тя караше преноданите, гостите на Рата Ятрата да... Първо, че тя почна да кани гости на Рата Ятрата, почна да ги води по телевизии, да дига шум. И, нали, полагайки толкова много усилия, резултатът беше на лице. Бог Джаганат явно е бил удовлетворен и е дал милост. Да. Аз спомням веднъж, като направихме Рата Ятра там пред Народния театър, това беше преди няколко години. И цялото пространство пред сцената беше пълно с столове и всичките столове бяха заети. И не само това, ами имаше толкова много хора отстрани на столовете, които стояха и гледаха, че всъщност минувачите нямаше откъде да минат. И трябваше всъщност, нали, да се направи аранжимент, да имате поне малко място, откъдето да могат да минават. Така че да, факт, всички тези бакти са дали толкова много усилия, енергия за... А нейният съпруг, той пък, нали, той е майстор на нашите мурти. Ами, доколкото знам, той с Шаша Бинда. Да. Така че... Може и някой друг да има. Но мисля, че те са... Матаджи Наради, сигурно също, тя също участва и е рисувала. И Нарада Муни Прабу. А Нарада Муни Прабу пък той който е осигурил дървото. Той Нарада Муни Прабу с него трябва... И е направил колесницата. Да има един подкаст. Да, може би Бхакта Ники също, той трябва да участва. Един подкаст, в който да разкаже за Рата Ятра, защото той е организатор на първата Рата Ятра, заедно с Бхакта Ники, с Махендра Прабу и с други бхакти. Да, със сигурност трябва да има такова. Нарада Муни Прабу, той се подмладява. Аз точно това иска да кажа. Хората, нали, като остаряват, постепенно се депресират, нали, като ги питаш как си... Те ти казват, остави ме на мира. А Нарада Муни, всеки път, като го видим, той грее просто. Оня ден се беше върнал от някаква програма, тук Майапур бхактите правят такива проповеднически турове, и програма 4 дена, някъде в Бенгал. Арама Кели. Да, което да отидеш, Канайната шоу. Това е далече от тук. И който е ходил да проповяда в Бенгал, знае, че това е доста отречено. Много екстатично, много хубаво, обаче той е на 70 и кусур години. Да. И въпреки това е толкова ентусиазиран и ходи, прави киртани, проповядва. Сега разпространява книги, понеже пропада маратона. И го срещам. 2 души съм срещал до сега. Всъщност повече, но 2, които знам. Навина Нира да проби и Нарада Муни проби. 2 разпространяват книги по време на маратона. Също винаги, когато бхакти дойдат от България тук в Свята Дан в Майапур, той не пропуска възможността да ги събере. Дали в дома си, дали ще отиде и ще букне, нали, прасада, например, самадито на Шива Прабхупада и ще нахрани всички бхакти, но
Той изпитва много дълбоко щастие от това да види българските бхакти сплотени, да ги види как се развиват, как израстват в Кришна съзнание. Това вътрешно на него му носи много голямо щастие, удовлетворение и то е очевидно. Кришна. Кришна той също се радва да види пренаданите да се кооперират, да работят заедно. Да. И така със сигурност има още много прекрасни пренодайни на българските ширини. А в едно кратко видео не може да ги споменеме всичките. Аз искам да кажа за младите бхакти, които се присъединиха през последните години, понеже ние започнахме малко да говорим за тях. И те са наистина с невероятен потенциал. И това ми е молбата. Желанието, молбата, понеже нашите желания не сме като Кришна, неговите желания автоматично се осъществяват. Нашите желания се осъществяват, ако Кришна реши. И затова искаме се да даваме на тези млади пренодайни повече, да поемат повече отговорност. Да им даваме възможност да вършат служене за Кришна, така че да могат да се квалифицират още по-бързо. Те вече са квалифицирани, но когато ние ги подкрепим и им дадем възможност да проявят, да свършат своите таланти с Кришна, тогава те ще направят невероятни неща и ще ни се отплатят в бъдеще с прекрасни резултати. Това беше настроението на Кадама Канова. Той казваше, особено накрая, дайте на младите хора възможност, дайте им място, дайте им въздух да дишат. Позволете им те да направят нещо да Кришна. Те ще правят грешки. Всички сме допускали грешки. Но ако човек ако не получи възможност да направи нещо, да предложи своето уникално нещо, което той има на Кришна, той не може да се развие. Така че и мисля, че в Искон е назрял момента, в който на по-младите поколения трябва да им се даде шанс да направят и те нещо. То някакси става естествено вече, защото по естествен начин някои от старшите пренодайни те усещат, че окей, енергията ми намалява. Колкото енергия ми е останала, по-добре да я дам директно за духовни дейности. И очевидно някой трябва да поеме в по-голяма степен мисията, енергичното проповядване, мениджмънта, всички тия неща. Така че мисля, че следващите години някакси естествено ще видим как това нещо се случва. Дано молиме си и стискаме палци, нали, дано да има млади, интелигентни, енергични пренодайни, които искат да поемат този товар. Това е щафетата. Да, защото мисията е там и който поеме тази мисия върху плещите си, ще получи много милост. Въпросът е човек доброволно с желание да иска да го направи това нещо и Кришна е там, милостта е там. И да, сега, може би като заключение може да кажем така и така е Прабхупада маратон. Време за отдаване, време за разпространение на книги, време за даване на милост. Нека всички да се възползваме пак, както казахме в началото, имаме този хубав дар. България, че имаме някакси хубави, близки, формални и неформални отношения. Нека да го използваме това нещо, да се кооперираме колкото се може повече и да дадем Кришна съзнание на другите. Всеки по своя начин, кой както може, който може да излиза на улицата, да разпространява книги, да разпространява онлайн, който може да помага на тези, които го правят, който може да ходи, да говори с хората, да прави семинари, по един или друг начин да представяме Кришна съзнание, да достигаме хората, да разпространяваме прасадам и да помогнем колкото се може повече хора да бъдат облагодетелствани от това нещо. Да, ние не можем много да говорим за маратона и затова сме го сбутали най-накрая. Защото ние самите не участваме в маратона, въпреки че ще надявам... Имаме план. Имаме план да се върнем съвсем скоро и да участваме. Ако позволи. С благословите на всички бхакти се надяваме да ударим поне едни така сериозни 10 дена, ако може и 2 седмици. Поне едно рамо. Поне едно рамо. 2. Едно твое и едно мое. Става ли? Харе Кришна, скъпи бхакти, надяваме се, че
че това по някакъв начин ще ви ентусиазира и ще ни ентусиазира и нас, и че още много години за бъдеще ще може да отдаваме служене на Кришна заедно, рамо до рамо, и да се върнем обратно в духовния свят заедно. Искам само да вметна, че тези бхакти, които не им споменахме имената, моля ви, не ни се сърдете. Ние обичаме всички бхакти. И особено всички български бхакти. И вие имаме предвид. И да, имаме ви предвид. И се надявам, като се видим сега, живот и здраве, по милостта на Кришна, да може лично да ви възхвали. Да, и да предадем тая любов, която имаме към вас в сърцата си. Харе Кришна. Харе Кришна. You're listening to Radio Mayapur with the best devotional, meditation, kirtan music, and inspirational podcast. This is Radio Mayapur.